Дневната. Хей, знаеш ли кой става на 13 години? Точно така, Спорт Респект. 13 години, екип и любов към спорта. Без вас нямаше да сме тук. Затова днес ще раздаваме подаръци. Ще ви пусна един хронометър и трябва за 15 секунди да ми кажете 10 от 10 спорта. 10 спорта? Да, ще се справите ли? Разбира се. Пускам го на 3. Добре. 1, 2, 3. Футбол, баскетбол, волейбол, тенис на маса, тенис на корт, падел, друго какво беше? Дневната. Давай. Плуване. Добре, момчета, изтече ви времето. Благодаря ви за участието. Ще ви дам една утешителна награда по един ваучер от Спорт Респект. Гледайте. 1, 2, 3. Футбол, 1, волейбол, 2, баскетбол, Баскетбол, хокей, 4, тенис, художествена гимнастика, акробатика, 7, лека атлетика, 8, голф. 9, плуване. 10. Браво! Печелите си една смарт гривна Идеално. Супер, благодарим. и по един ваучер от Спорт Респект. Последвай страницата на Спорт Респект за още интересни предизвикателства и игри. Ти може да си следващия печеливш.